Добър ден, уважаеми зрители и читатели на сайта БГ Репортери Инфо. В предизборната кампания за кмет на район Красна поляна отправихме покана към кандидатите, за да изложат своите идеи за развитието пред нашата аудитория и жителите на квартала. Първи на нашата покана се отзова досегашният кмет и за следващ мандат Иван Чакъров. Добър ден, господин Чакъров, и благодарим, че застанахте пред камерата на БГ Репортери. Добър ден и на вашите зрители. Благодаря за поканата. Кое е най-важното, което успяхте да свършите от планираното от този мандат като кмет? Първо трябва да отбележа, че Красна поляна е един много специфичен, рисков и труден район за управление, тъй като, знаете, тук съжителстват роми и българи и най-важната ни задача беше сигурността, спокойствието и живота на гражданите на Красна поляна. Разбира се, доста са проблемите, но ние заложихме най-вече на постепенното премахване на виетнамските общежития, строителството на нови училища и детски градини, борбата с замърсения въздух, зелените пространства и спортни площадки, които правим, и премахването на гаражите и на тяхно място направата на паркинги, за да имат хората къде да паркират, децата къде да играят, да няма това противопоставяне и паркиране в зелените площи на района. Какво планирате като проекти за следващия мандат, ако хората ви гласуват отново доверие? Вижте, аз набелязах основните проблеми. На първо място трябва да продължим с премахването на виетнамските общежития, както сме обещали на гражданите. Както казах, 6 блока са съборени, остават още 6. Не можем да ги изгоним ромите оттам и да ги оставим на улицата. Те са социално слаби, имат заповеди. Останалите райони можеха да ни помогнат тези 4 години. Апелирахме писменно, срещи. За жалост, нито един от кметовете на София не си изведе нито едно семейство от виетнамските общежития, макар че 70% от ромите там са от различни райони на столицата. Друг важен проблем, който се опитваме да решаваме, е проблема с мръсния въздух. Аз даже преди 2 седмици бях бесен от това, че след всичко, което направихме, след като сложихме 230 филтъра на къщите, които използваха твърдо гориво, 290 климатика, които монтирахме, около 130 камини на пелети, няколко на газ, горенето на кабели продължава и няколко вечери подред с полиция сме търсили точно къде горят и откривахме огнищата и заловиха малолетни роми, които горяха кабели и замърсяваха отвратително въздуха на Красна поляна. Явно трябва да се преборим наистина с този сериозен проблем и направихме и даже срещи с няколко от вторичните суровини, които се намират в района. Хората взимат вече машини за обелване на тези кабели. Смятам, че поне тук до година ще се преборим и те ще започнат да приемат тези кабели без да са изчистени и горени, тъй като могат да си ги изчистват. Апелирам към гражданите да не изхвърлят кабели и други неща, за да не могат, за горене особено, за да не могат около кофите да ги събират и да ги горят в квартал Факултета. И последния проблем, който имаме, е затрудненията с почистването на района около кофите за буклук. Някак си приемат всички, че като е тук квартал Факултета и сме на
почти на края на София до околовръстния път. Всички, които излизат от района, могат да си изхвърлят строителните отпадъци и всякакви други от каруци, кърти чисти, извозва навсякъде из района, излизайки даже има пернишки, благоевградски камиончета, които работят в София, на излизане по Суходолска, изхвърлят около нея и по кофите или около кофите за буклук и се образуват локални сметища. Това много ни затруднява после да чистим, но ще трябва да се справим и с този проблем. Споменахте така болната тема за виетнамските общежития. Ще бъде ли решен този проблем през следващите 4 години? Да, споменах, че 6 блока, това са половината блокове, които примахнахме. Остават около 190 семейства в останалите 6 блока. Нашата идея е наистина да ги разхвърляме, да не се локализират само в квартал Факултета, т.е. да построим такива блокчета, но искаме да има блокчета и примерно в квартал Кремиковци, Подуяне, там има ромски махали. Болшинството от ромите, които са настанени в виетнамските общежития, аз както споменах, са от цяла София. Не може да ги противопоставяме на ромите от Факултета, които не ги искат да живеят заедно с тях, но има решение, не е толкова скъпо, ще трябва през тези 4 години да премахнем останалите 6 блока, тъй като терена там вече се прави ПУП за първите 10 декара, където примахнахме 6 блока, така че са много примамливи за строителство и за магазини, и за жилищно строителство. Предполагам, че ще има интерес на този терен да се получи нещо наистина добро. Много често във Фейсбук групите на района ви обвиняват, че печелите изборите с гласовете на ромите. Как бихте отговорили на подобно обвинение? Вижте, правим много за ромите. Не може да не го правим, за да живеем заедно с тях. Няма как да ги изхвърлим, да ги пратим в концентрационни лагери или в места за живеене отделно и да се изолираме от тях. Ние се опитваме, особено аз, да направим, забележете, един модел за интегрирано развитие. Първите букви, вижте какво означават. Модел за интегрирано развитие, МИР. Трябва да ги приобщим, да ги интегрираме в нашето общество. Все повече роми, млади, могат, работят. Именно на тях разчитаме в много от дейностите и в БКС, т.е. облагородяване, косене, кастрене, направата на плочки, тротуари, асфалт. Почти няма българи вече, които да работят в строителството в тези области, така че разчитаме на приобщаването им и трябва да живеем заедно. Наистина правим много, за да вкараме малките деца в училище. Обхванали сме повече от 95% от децата и ги образоваме, което е много важно за мене, тъй като знаете, че съм бивш учител. Смятам, че това е пътя за тяхното интегриране. Бихте ли приел да застанете в публичен дебат с вашите опоненти по проблемите на района? Разбира се, даже ги каня да направим такъв дебат, тъй като познавам единствено Георги Меланов, един сериозен кандидат, който бяхме на балотаж на миналите избори. Другите кандидати, за жалост, не ги познавам. Ще се радвам да се срещнем, да дебатираме по проблемите на Красна поляна и по техните виждания за бъдещето на района. Благодаря ви още веднъж, че приехте нашата покана да застанете пред камерата на БГ Репортер Инфо. И аз ви благодаря, тъй като вие сте много активни и ни атакувате постоянно и ми давате възможност наистина да поговорим за това, което сме направили и което искаме да направим за Красна поляна. Използваме повода да поканим и останалите
кметове на района да застанат пред камерите и да кажат своите идеи за развитието на района.